хора, в момента се прибирам от училище. Ето ми е раницата тук. В момента се прибирам от училище. Съм почти... почти до края на парка. Между другото, това ми е рутината. Ще направя втора част на този клип. Сега в момента си правя рутина за прибиране в къщи от училище. И майка ми трябва да ме чака някъде тук. Обаче аз не я виждам. Което е малък проблем. Ако чувате, то извинявам се за звука, просто си влача раницата, защото ме мързи да я нося. Хора, абонирайте се за канала и просто дайте лайк. И в описанието ще напиша как се казва най-добрата ми приятелка в YouTube. Ани Стефанова се казва на латиница. Ани с главна буква на латиница. И Стефанова, майка ми е там в колата. И Стефанова с главна буква на латиница отделно от Ани. Така се казва, ще я напиша долу в коментарите да се абонирате за нейния канал. Абонирайте си за моя и вече ще има всяка седмица по 1-2 видеа. Зависи, защото все пак ще хода на училище и няма да мога. Сега малко се връщам. Бе, хора, вече съм в колата. Топло ми е с това яке. Да. Обстановката извън колата. Аз съм гладна. Бе, хора, в момента пътуваме. И да, ще оставя в описанието линк, как се казва моята най-добра приятелка в YouTube, да се абонирате за нейния канал. Помогнете ни с един абонат или с един лайк или двете. В момента пътуваме. Ще ви покажа едно нещичко, като се приберем. Много е готино. Ако сте любители на животните, ще го видите. Ако не сте любители, пак ще го видите. Аз съм най-големия почитател на животните. Обожавам ги. Те са ми като малките дечица. Аз толкова обичам животинките. Добре, хора, ще направя втора част. Спираме на бензиностанцията. На бензиностанцията. Ще направя втора част на рутина прибиране от училище. Утре ще направя втора част, така че чао, хора! Надявам се нещо видео да ви е харесало. И ако е така, може да дадете по пачо нагоре, да се абонирате за канала с камбанка, за да получате известни пък като уча ново видео. Няма къде да ме следвате, освен в YouTube. Така че чао!